Жалуй си смирение високая, нужде тою богатая. Отче свещену началниче Николае, моли Христа Бога. Спасти се душа в нашим, слава на Отца и Сина и Святи Духа, сега и винаги овеки, амин. Богородице Дево, радуй се, благодатная Мария, Господ с тобою. Благословена ти в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса. Родила си душ наших. На Господа да се помолим, Господи помилвай ни. Човекови владико Господи Исусе Христе, Боже наш, молим ти се усърдно погледни с милостивото си около нас Твоите ради. И послушай Господа нашето моление, което принасяме с вяра в Тебе. Понеже сам ти си рекал всичко, което допускате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще бъде дано. И още искайте и ще ви се даде. И на това ние, ако не сме недостойни и грешни, като си няма Твоят милост, просим не се гневи много на нас, не сме нашите беззакони, но като посещаме сега Твоята благост, по нас Твоята ръби с благодата и щедро си. Чуй молитвата, дори просбата, благослови всички Твои раби, които живеят в това село. И всички православни християни, тук и навсякъде по света. Избави ни Господи от нашите видими и невидими врагове. И изпълни наши просби и добри желания, защото с наш Бог и Твоето свято има призваме. Проси всичките умишлени болни грехове. Нека ти бъдат благоприятни нашите молби и милостини пред Твоето младичество. Закри от всяка беда на постъпи нужда, за да прекараме ти спокоен живот с Бог и милостта. В тебе всички надежда и да посам съобречен Отец, Святия Благия. И ще Твоя сега и винаги във веки веков. Амин. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православним християнам, насупротивния даруя. И Твое сохраняя, Христом Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, насупротивния даруя. И Твое сохраняя, Христом Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православним християнам, насупротивния даруя. И Твое сохраняя, Христом Твоим жителство. Помилуй ни, Боже, според великата си милост, молим се, чуй ни, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, прощаване, прощаване и оценка на Божите ръби, на всички православни християни, които живеят в това село и на всякъде по света. Чуй ни, Боже, спаси наши планети, които ще бъдат подсъкрали смята и които ще бъдат. И милостив, милостив, бъди и води, познаш ли какво ни хочеш да смилостив, и чук с Бог, като ти раздаваме славата на Отца и Сина и Святи сега и винаги във веки веков. Слава на Тебе, Христе Божия, ще си кой нашето упование, слава на Тебе. Слава на Отца и Сина и Святи Духа сега и винаги във веки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови Христос, истинският наш цар и Бог, който заради нашето спасение дойде на земята и проповядва на света. Помолихте своята пречиста и непорочна майка, Пресвета Богородица, на Сесон Сихони Апостоли, на преподобните богоносни наши отци по молитвите и на свети Николай и Мирликийски Животворец, закрилник и молитвеник за това село и тази енория. И помолихте на всички свети, да ни помилвай спаси като благ и човеклюбец. Благоденствена и мирна и жития, мир и здраве, жен спасение, освен Бога е поспешение подаш Господи, всем рабом Твоим везде стоящих и молящих се. И сохраних на много е благая лета, много е лета, много е лета, много е лета. Молитвите си, си Господи, Исус Христе, Боже наш, помилуй и спаси нас самим. Амин. Брати и сестри, радвам се, че имам възможността да споделя вашата радост на този ваш събор. Това, което мога да кажа вкратце, е, че най-хубаво е, когато човек подхранва освен своите телесни, разбира се и своите духовни нужди. Така че не случайно и в това село, в този прекрасен възрожденски храм, който вашите деди са въздигнали, той е плод на тяхните духовни нужди. В нашето време е изключително важно и ценно да си припълним този съвет, който нашите деди са го казали много кратко, точно и ясно. Има ли православие, ще има и България. Тоест, ако живеем духовно, с Бога, разбира се, тогава човек ще е пълноценен. Тъй като човек освен тяло, душа. Този съвет е завета на вашите деди, на старите православни българи, гумушненци, а и на всички православни българи. Това ви пожелавам и на вас. Бог да ви благославя и
да бъдете истински пълноценни и духовно интересни. Бог да ви благослови. Благодаря. Гост на днешния празник е господин Ангел Ангелов, заместник кмет на община Троян, който ще поднесе